Рете сега на нещо, което може да ви ядоса, щом го видите. Ядоса и нашия екип. Подразнила е и община Сандански, служител на заведение, което се намира в красивия градски парк Свети Врач, най-безцеремонно изхвърля два чувала с отпадъци в река Санданска Бистрица. Дали го прави всяка вечер, като затвори заведението? Мога само да предполагам. Наблюдаваме какво прави тази вечер, когато е сниман въпросния клип. От общината са се самосезирали, вече са наложили глоби. Ще включим сега. Ето го. Чувала отиде в иначе красивата рекичка там на място. Антон Чавдаров ще включим сега, за да разберем какви глоби са наложени, колко струва това да си изхвърлиш по този начин чувала с буклука вместо в кофата за смет в реката. Добро утро, Тони. Добро утро. Добро утро, здравейте. Аз се намирам на един от мостовете над река Санданска Бистрица, в която вероятно все още се намират двата големи черни чувала, които се вижда на видеоклипа, как мъжът изхвърля в водите на реката. Аз съм заедно с заместник кмета на община Сандански Благой Дончев. Добро утро, господин Дончев. Хронологично първо ви от клипа ли разбрахте за тези чували? Добро утро. Да, в ранния следобед вчера ми се обадиха служителите от общинска администрация, че в социалните мрежи е разпространен клип, който се вижда как мъж в тъмната част на денонощието изхвърля два чувала в корито на река Сандалска Бистрица. Още в същия момент е назначена проверка от инспектората, служители на еколозите от общината, което е задушили тук на место, проверено е, установено от кое заведение е направено това нарушение. И кое е това заведение? Това е ресторант, който се намира на брега на реката. Те са наематели Парк Пойнт. Кой го изхвърлил? Кой е този човек? Това е най-вероятно служител на заведението, който в късните часове на денонощието, събота вечерта, след приключване на работа, след почистване на заведението, решава да изхвърли двата чувала в корито на реката. А установено ли, разбрахте ли, това всяка вечер ли се случва? Всяка вечер ли два чувала отиват в реката или? Не, до сега такова нещо не се е случвало. Това е единственото нарушение, особено тук в парка, което е емблема за град Сандански. На самата фирма е съставен акт за нарушение по закона за управление на отпадъците. Те са признали за своето нарушение и служителят, доколкото знам, е уволнен. Каква е глобата, която е наложена? Глобата е от 1400 до 4000. В случая каква е наложена? 1400. А двата чувала намерени ли са, къде са? Те са намерени още с неделя сутринта от служители на самото заведение. Какво е имало в тях, знае ли си? Това са отпадъци от заведението. Събрани от масата, в чувала и в реката? Да. Как се определя размера на глобата? Дали да е минималния или максималния? Това са вече, то се определя от служителите и общински инспекторат. А служителят какви обяснения е дал? Защо е изхвърлил чувалите в реката? Служителите, по-точно служителя, няма информация какво е, защо го е направил това нещо, но управител на заведението си призна за грешката, която е направен. За тех е това недопустимо и просто те не могат да дадат отговор, защо да е направил това нещо, тази глупост, ако мога така да кажа. Решение на служителя импулсивно на момента ли е било в края на работния ден или по някакъв начин това е било така, как да кажа, политика на заведението, така да се изхвърлят? Не, това е решение на самия служител, такава политика е абсурдна, особено тук в парка на града. Такива случаи до сега сме нямали. Има, да речем, извън населените места, което най-вероятно е проблем и за другите градове, изхвърляне на нерегламентирани сметища, но тук в парка, където се намираме, е абсурд това нещо. При повторно нарушение, при повторно установяване на отново хвърлени чували в реката за същия, за същото заведение, каква би била глобата тогава? Би трябвало да е максималната глоба 4000 лева. Аз се надявам и те поеха ангажимент, такова нещо да няма. Други подобни случаи имали ли сте някога? Тук в парка не. Все пак това е основа, емблемата на град Сандански. Както виждате, тук се разхождат не само жителите на града и гостите. Града е известен най-вече с хубавия си парк. Тук в парковата зона не. Такива нарушения не. В крайна сметка, заведението или самия човек ще плати глобата? Това стана ли ясно? Фирмата ще си плати. Наймателът на заведението.
А къде са намерени чувалите? Защото виждаме, че реката в крайна сметка течението е доста, доста слабо. Дори чудно е на какво разчита служителя. Къде ще се скрият чувалите при това слабо течение на реката? Ами няма обяснение защо ги е фърлил в чувалите и какво се е надявал. Все пак реката е маловодна, тече малко вода. Във връзка с тези суши, които са последните няколко месеца, те са намерени малко след заведените. Добре. Това е от Сандански. Разбрахте, глобена е фирмата, която държи заведението. Заради тези два чувала, служителят, който е извършил това, в крайна сметка ще бъде уволнен и с това би трябвало да плати за постъпката си. Да, една история този път не е само за изхвърлени отпадъци, а целият цикъл очакваме да се случи. Глоба, санкция и уволнение. Това е смисъл на санкциите, да предотвратяват други подобни действия.